мен е Илана Колева, всъщност тя е организатор на Run Together. Здравейте, бихте ли ни казали малко повече всъщност за коя поредна година се организира цялото събитие и как се породи идеята? Здравейте! Събитието Run Together се случва за пета поредна година. Идеята всъщност тръгва от Тайланд, това не е българско събитие. Ние го пренесохме в Европа, като на първо място го реализираме тук в София. Надяваме се да успеем да го разширим и в други европейски столици. Неговата цел е в крайна сметка да интегрира хора с различни възможности в социалния живот. Това е нещо, което всеки човек има нужда. Да бъде сред приятели, да общува, да се среща с хора. Така че всички тези, които се притесняват до момента да излезат от дома си, ние им даваме този шанс чрез спорта, защото спорта, освен че носи здраве, носи и много социален елемент. Цели 5 години е това събитие. Днес виждаме, че тук има стотици хора, които са готови да спортуват, за да помогнат. Какво е вашето наблюдение, чисто като развитие на каузата през тези 5 години? През тези 5 години наистина хората, които подкрепят, се увеличават все повече и повече, но разбира се, има и много организации, които ни подкрепят. Аз много благодаря, че и Code Health TV също се включвате, макар и за първа година, но съм сигурна, че няма да е за последна, да продължим заедно да разпространяваме доброто и да популяризираме идеята за интеграция. Това е един страхотен завършък на нашия разговор. Ще продължим заедно да разпространяваме доброто. Благодаря ви още веднъж. До мен е Ивайло Захариев, срещаме се на маратона на Run Together. Всъщност това май не е вашето първо участие. За коя година подред тичате? Ами това ми е петия път. Всъщност откакто го има Run Together, аз съм тук и се радвам, че той нараства непрекъснато. Все повече хора се включват и много се вълнувам да видим днешния маршрут, понеже е нов, как ще ни се отрази. Смятате ли, че именно личният пример е нещото, което дава все по-голяма популярност и все повече реализира този проект за бъдеще? Ами да, според мен човек трябва да бъде част от нещата, които подкрепен. Просто да бъде физически тук. И затова е много важно за мен винаги да отделям този специален ден. И виждам, че наистина много хора приемат този пример. Приемат предизвикателството да се отделят от почивния ден за доброто на някой друг. И няма как да не ви попитам на последно място. Какво е за вас спорта и на какво ни учи той? Спорта за мен е първо част от живота, понеже аз редовно спортувам и ми дава увереността, че по някакъв начин съм в правилната посока. Защото когато спортувам, усещам, че правя нещо градивно за себе си, а пък когато правим Run Together България, правим нещо добро и за другите. Благодаря ви много за тези думи и ви желаем успех! Андрей Кузманов, здравейте! Всъщност не само присъствате на днешното събитие, вие бяхте един от участниците. Какво е за вас спорта и смятате ли, че това е нещото, което ни учи, освен на самодисциплина, да бъдем и солидарни един към друг? Спорта е най-великото нещо за мен. И колкото повече хора осъзнаят колко е велико, толкова по-добре ще е за всички, които живеем на тази земя. Спорта не е само спорт, той е дипломация, той е здраве, той е всичко. Той е индустрия. И днескашният ден е един много показателен ден с толкова много хора, които така и дойдоха тук да бягат в една кауза за тези деца, които аз лично съм поел една кауза към тях. И не случайно днеска бягах, значи не бягам просто тук, е така, бягам заради тези деца. Това е. Смятате ли, че имаме в България достатъчно добри условия, създадени именно за спорта, да бъдат активни тези деца и да имат всичко необходимо, за да заобичат спорта и да бъдат активни в него? Мисля, че има достатъчно бази, достатъчно съоръжения. Просто е въпрос на добър менеджмент, повече треньори, повече хора да се обърнат към спорта, не да гледат само комерциално, да го гледат като спорт, като здраве, като общуване. Спорта е социално нещо, то е социално явление. И колкото повече има спорт и хората по-рано го проумеят, мисля, че толкова по-добре за нацията. А колкото до съоръженията и до стадиони, пълни басейни, писти, има достатъчно. Просто с малко повече добър менеджмент и малко по-добро опазване и от страна до по-добро стопанисване, мисля, че е напълно достатъчно. Ние не сме толкова голяма държава.
за да имаме мега стадиони, мега зали и така нататък. Това е една кауза, която се организира за пета поредна година. Именно вие за първи път ли участвате или предните години сте взимали участие в тази кауза? Не, аз поех една кауза, за първи път участвам в това бягане. А по принцип дойдох да бягам заради децата, които са болни от Даун. Оттам имам лична кауза. От миналата година съм започнал и няма да се откажа никога. Добре, желаем ви успех не само във вашата кауза, а и личния пример, който давате на всички останали. Благодарим ви, приятен ден! Михалев и Никола Иванова. Имаме щастието, че те се надбягваха в отбора на Code Health TV и са едни от първите спечеливши. Здравейте! Здравейте! Всъщност, в тази ситуация важна ли е за вас победата и коя е вашата лична победа, участвайки в тази кауза? Ами, победата е, че помагаме на толкова много хора, които не могат да завършат бягането, нямат възможност да бягат и много добро това, че завършваме с тях. Ами, не е важно кои завършваме, ами това, че се включваме в каузата, за да помогнем. И това е достатъчно. Вие двамата се занимавате с петобой, всъщност си държавен шампион по петобой. Какво предстои за теб от тук нататък в кариерното ти развитие? Ами от тук нататък ми предстои една световна купа в Турция. След това имам европейско световно първенство и това приключва за мен годината. Желаем ви много успех и винаги така да заемате първите позиции. Благодаря ви. До мен са Роксана Кирилова и сина им Марк. Здравейте, срещаме се на това страхотно събитие и вие бяхте едни от участниците всъщност в самия маратон. Какво е усещането да правиш нещо с кауза, за да помогнеш на някой друг? Усещането е страхотно. Да дадеш пример първо е най-важно. Затова и го правиме тук. Ние имаме лично основание да участваме всъщност на този маратон, защото заедно с Code Health TV подкрепяме каузата за слънчевите спортисти на България, които откриха всъщност и маратона Run Together България. Няма как да не ви попитам, тъй като това е събитие, което се организира и сега за пета година. Със всяка изминала година има все повече и повече хора. Смятате ли, че именно това е начина, по който да можем да се свържем с тези хора и спорта да ни обединява? Аз смятам, че това е начинът. Примерът е най-важен. Аз го казах и преди това. Аз за втора поредна година съм посланник на Run Together България. А за мен спорта е много важен, здравословният начин на живот също така. Затова и синът ми е винаги с мен. И трябва да показваме на тия деца, те са нашето бъдеще, че всъщност чрез спорта и чрез добрите неща, които правиме, може да се постигнат точно и такива неща. Именно личният пример е най-важен, затова и ти беше един от нашите състезатели. Как се чувстваш след състезанието и какво всъщност беше твоята мотивация да дойдеш тук? Беше много хубаво, много добра обстановка и много беше добре, дълго, но ще ми остане за много години това нещо. Здравей, а за теб какво е спорта и обичаш ли да спортуваш? Обичам... плуване. Обичаш... А всъщност един от слънчевите спортисти на България, които ние подкрепяме, нали, с нашата кауза и юни месеца на състезание в Чехия. Желаем ти много успехи юни месец и те чакаме с медал. Тук всички тези хора са, за да те подкрепят. Благодаря и на вас. И аз ви благодаря. Не на последно място искам да ви попитам. Вие сте и основател на фундацията С любов към теб. Какво още очаква за напред тази фундация?
Фондацията, тя се е насочила към подкрепането и организирането на най-различни стойностни каузи. Благодаря на Code Health, тук е място да благодаря на телевизията, че ни подкрепя в всяко едно начинание, свързано именно с здравословния начин на живот. И ние ви благодарим за тези прекрасни думи, благодарим ви и на вас за участието и до скоро. До мен е Георги Константинов и аз съм силно впечатлена, защото той ще участва на първенство по плуване. Аз дори не мога и да плувам, а това е изключително трудно. Там на едно първенство. Трудно ли беше да се научиш да плуваш? Добре, ходи на тренировки. Сигурна съм, че си минал през много тренировки и ти желая много успех на първенството. Кога ще бъдеш там в Чехия? След седмица. Добре, очакваме те с медал. Успех!